Здравейте, с вас е Диляна Георгиева, ментор по бизнес и личностно израстване. И реших да засегна една много интересна тема, за която искам да поговорим, а именно защо мислим за самоубийство, след като нямаме намерение да го направим. Първо да спомена, че мислите за самоубийство не трябва да се приемат с лека ръка, защото могат да бъдат сериозен симптом на депресия и всеки, който е обладан от тях, е добре да потърси медицинска помощ. Има обаче и други причини да мислите за самоубийство и сега ще изброим няколко от тях. Първата е любопитство. Любопитство от това да знаете какъв ще бъде вашият край, ако нещо в живота ви не върви по план, ако нещо вие не харесвате в него и решите по този лесен начин да го приключите. Другата причина е това да се отмъстите на хора, които са ви засегнали, но на какво се дължи това чувство? Това е заради вашата гордост, за да накарате хората около вас да страдат и си мислите, че това е вашето отмъщение. Следващата причина е да имате власт над околните, като по този начин вие ще се почувствате важен и командващ. Но това не е добра идея. Как да преодолеете това желание за самоубийство? Първо и най-важното е да се съсредоточите върху живота си, а не върху смъртта. Да се създадете цели, идеи и мисли, които ви вдъхновяват. Да ги подкрепите с план за действие, срок за изпълнение, визуализация, положителни утвърждения и всичко, което може да ви помогне. Понякога тази мисъл за самоубийство се появява, когато вие не живеете живота, който искате. И за това е добре да го направите такъв, какъвто вие желаете. Второ, погребете в себе си чувството на вина, на страх, на самосъжаление, от които не се нуждаете, и отворете място за чувства като сила, увереност, всемогъщество, радост, щастие, смелост, успех, позитивизъм. Третото, осъзнайте колко глупави са тези фантазии за самоубийство. Защо е така ли? Защото ако искате да се отмъстите и го направите, вие всъщност няма да отмъстите на хората, които не ви обичат, а ще го направите за хората, които ви обичат. А тези, които не ви обичат, ще са ви забравили още в същия ден. И все пак, нека да споменем, че мислите за самоубийство, ако са съпътствани с други симптоми, като чувство на обърканост, на безпомощност, на потиснатост, веднага е добре да се потърси медицинска помощ и да не се отлага. Хубав ден от мен. Довиждане.